Горчиво и сладко. Участват Юзге Гюрел, Джан Яман, Хакан Курташ, Неджип Мемили, Тюркю Туран, Юзнур Серчелер, Илайда Агдоган, Берки Айгън, Баламир Емрен, Алара Бозбей и други. Музика Джем Тунджер, Ерджумен Туркут, Ефеджан Тунджер. Оператор Таракеркан. Сценаристи Айшен Гюнсютекер, Фикрет Беклер, Елиф Юсют. Режисьор Чагра Байрак. Добро утро, здравейте. Лека работа. Благодаря. Господин Ферит, излезе ли? Не съм. Нямахте ли среща? Отмених я. Защо? Ами защото ще излизаме заедно. Не, няма да дойда. Имам работа. Ще мариновам месо, ще меся тесто. Имам много работа. Не искам да готвиш днес на зла. Защо така? Шеф Амани се обади. Отваря нов ресторант. Отиваме днес. Каза, че концепцията ще ти хареса. Така ли? Интересно. Няма значение. Не мога. Имам работа. Не искам възражение, да вървим, хайде. Денис се обажда. Кажи, Денис. Свърши ли с земнината, сосове и домашни пюрета? Да, готови са. Дай ми няколко буркана. Ще готвя с тях. Ще ти дам. Сега съм у господин Ферит. Донесох доста. Чакат те. Не е спешно. Утре ще ги взема. Не, ако си наблизо, ела. Не съм настоятелен, знаеш. Не остави и днешната работа за утре. Господин Ферит е до мен и той настоява да дойдеш. Добре. Тръгвам към вас. До скоро. Денис идва, ще вземе доматено пюре. Това доматите от вчера ли са? Изглежда супер. Искам да опитам.
Опитахме, много е вкусно. Аха, какво сготвихте? Макарони. Помогнах на Назла с бурканите и ми изготви макарони. Господин Ферит се отби и ми помогна с доматеното пюре. Заболя ме ухото, като чух Ферит и земнина в едно изречение. Беше странно, но ми хареса. Спомних си, трябва да вървя. Къде? Ами, там, сещате се, на фермерския пазар. Защо? Ще купя корнишони, ще слагам туршия. Те сега са вкусни, ако не взема сега и край. Много ще се ядосвам, ще съжалявам. Добре, тогава ще те закарам. Добре, господинът няма да обядва вкъщи. Да вървим. До скоро. Чао. Довиждане, господин Ферит. На кой пазар отиваме? Кой пазар? Нали отиваш на пазара? Не, Денис, отказах се. Ще вземем био. Нали ще пазаруваме и за бара. Тези дни ще отидем. Става ли? Добре. Къде да те оставя? Да отидем в бара. Ще работим по менюто. Няма да ходя в бара. Имам малко работа преди това. Извинявай. Спри някъде, ще се прибера. Да отидем заедно. Къде? Ще видиш. Енгин, видя ли финансовия отчет? Мисля да го обсъдим, има грешки. Братко, остави отчетите. Защо даде билетите си на търг? За да отиде някой, защо питаш? Доведе Фатош. Това е... Нали щеше ти да я поканиш? Поканих я, но тя не пожела да дойде. Още се сърди. Защо не дойде с Назла? Отказа ли ти? Не я поканих. Нямах възможност. Нямам време. Не сте се изяснили. Не най-малко. Не иска да говори с мен. Боже... Това са моите таланти. Помагаме им да забравят самотата и да творят. Денис, това е прекрасна идея. Не е трудно. Те обичат музиката, аз обичам тях. Просто искам да живеят по-добре. Хайде. Батко Денис! Как сте? Добре сме! Колко бързо растете. Здравейте. Здравейте, добре дошли. Добре заварили, как сте? Добре, благодаря. Вие? Добре. Здравейте. Здравейте, добре дошли. Добре заварила. Деца, да ви запозная. Кака на зла. Здравей, како на зла! Здравейте. Какво правите? Как върви? Добре! Упражнявате ли се? Да! Супер! Сега ще видим резултата. Ефе, гледаш флейтата, нали? Браво! Супер сте, браво!
Кака на зла хареса изпълнението. И то много. Благодаря ви. Батко Денис, вие с Кака на зла гаджета ли сте? Не, мила, ние сме само приятели. Да, приятели сме. Като мен и нея ли? Да, приятели сме. Като вас, да. Не знаех, че правиш това. Никой не знае. От 1 година идвам. Не съм го споделял. Това е тайното ми убежище. Крие се от суетата, от алчността и комплексите. Светът вътре е различен. Ти го правиш още по-хубав. Твориш, учиш ги на нещо. Мислиш, че аз ги уча на нещо, но те ме учат. Помагат ми да разбирам Булут. Да. Булут е късметлия. Има голямо семейство. Всички го обичаме. Права си. Защо не си споделял това? Не знам. Реших, че така е по-правилно. Това е моя тайна. Но аз знам. Ти си специална. Ами, ти ми издаде една тайна и аз също ти казах една. Вече сме квит, наравно. Така е. Започваме от бавните песни, после по-хитовите. Трябва да ги подредим. Денис, добре дошъл. Как върви? Добре, нормално, стараем се. Какво пиеш? Вишня и сода. Сипи и на мен. Добре, веднага. Сега идвам. О, пак си тъжен. Не, добре съм. Кажи, нали сме приятели? Така е, но... Не искам любовни съвети. Пак на зла. Май да. Готови ли сте за довечера? Да, шефе. Добре, отивам в кухнята. До после. Да, добре. Денис! Дай, аз ще го изпия. Ето. Денис, добре, че си купи бар. Има къде да купонясваме. Идваш за купона? Да, иска ли питане? След като домошарят ферите тук, барът си заслужава. Безалкохолни коктейли за дамите. Заповядайте. Супер си, Фатош. Благодарение на теб се чувстваме като у дома си. За това ли си толкова мила? Аз сама не права. Вдъхна душа на бара. Изглеждаш сякаш цял живот си работила точно това и на това място. Да, права си на зла. 2 бири, моля. Хайде. Добре, веднага. Ще се заема. Вие се забавлявайте, дами. Добре, мила, хайде. Да вървим, Търък. Идваш ли?
Не, тук съм си добре. Стига да е, ела, Алия ще пее. Добре. Не може. Не може. Дано не е истина. Колко е часът? По дяволите! Сега не е моментът. Фатош, може ли чаша вода? Да, разбира се. Какво е това? Топла вода с мед. Добре, за гласните ти струни, на зла ни прави вкъщи. Рецептата е нейна, да знаеш. Никой не се старае за мен, знаеш ли? Ти си добра приятелка. Стига да е. Нищо не съм направила, само вода с мед. Нищо особено. Щом казваш. Фатош, чуй ме. Вече трябва много да внимаваш в кого се влюбваш. Как да внимавам? Намери си някой свестен, някой, който ще те обича винаги. Тази работа е късмет, Алия. Виж мен и Ангин. Не знам. Нищо не разбирам вече. Животът е странен. Всички преследват хора, които никога няма да ги обикнат. Да знаеш. Например, ти и Ангин. И двамата се харесвате, но губите време с глупости. А ти не виждаш другите кандидати. Амина зла. Не откъсва очи от Ферит, но се прави, че не го харесва. Много глупаво. Детинско е. Алия, ти добре ли си? Да, добре съм, да. А след няколко минути ще съм супер. Ще говоря от името на влюбените, ще призная всичко. Как ти звучи? Ще ни дойде добре. Не знам какво намекваш, Алия, но усещам заряда ти. Няма да вършиш глупости, нали? Не, скъпа, защо да е глупост? Ще се получи добре. Всички искат да признаят нещо, но нямат смелост. Дойде време за истината. Спокойно, ще се получи супер. Алия, какво правиш, Алия? Алия! Здравейте. Здравейте, може ли за момент? Ще ви разкажа нещо важно. Ще говоря от ваше име. От името на обичащите, на обичаните, на всички влюбени. Да бъдем откровени. Няма да останат тайни.
Приятели, успокойте се. Всичко ще е супер. Всички знаят това, което ще кажа сега. Денис, аз още те обичам. Това е истината. Какво да правя? Така е. Сърцето ми е твое. Влюбена съм. Сега да минем на тайните. На това, което всички премълчават. Барабани! Включете музиката! Алия, слези веднага! Бързо! Харесвам това момиче. Без предисловие казва си всичко. Денис, Само ще говоря. без глупости. Нямаше лошо намерение, просто е влюбена. Ами моите чувства? Толкова пъти говорихме. Не искам. Всичко е свършено. Само приятели сме. Приятели и това е. Колко пъти казах и истината в очите. Спряхте в последния момент. Браво на мен. Спасих живота на всички. Защо се намеси, Фатош? Щях да разкрия тайните. Какво щеше да разкажеш, Алия? Натовари ни в колата и ни пусна от пропаста. Браво! Обичам метафорите ти. И аз те обичам, скъпа, но твоят характер може да произведе някои проблеми, да знаеш. Моля те, какво да правя? Не обичам тайни и любовни игрички. Аз съм откровена. Всички бъдете откровени. Ти бъди откровена. Ние не сме. Може би не искаме да бъдем. Стига да е. Погледни на нещата от наша гледна точка. Някои са откровени, други не са. Хората са различни. Моля те, не се бъркай и остави ни да живеем както решим. Дали ми е сърдит? Не знам, Алия, но ми обещай да не правиш така повече, чули? Нали? Добре. Отивам да си измия лицето. Върви. Ужас! Денис, бяхте щастливи. Затова не се отказва. И аз мисля, че ще се сдобрите. Не говорете така. Опитах, постарах се, но вече е свършено, няма смисъл. Тя е минало. Искам да гледам напред. Нямам настроение. Не ми се говори с Алия. Ще тръгвам. До скоро. Чао. Лека нощ. Ти какво мислиш? За кое? За Денис и Алия. Не знам. Любовта е странно нещо. Може и пак да се съберат. Любима. Госпожо Демет, какво има? Защо гледате така замислено през прозореца? Какъв е проблемът? Мисля, Хакан. За какво мислиш, скъпа? Ами,
Нали решихме да отидем на вилата? Да. Не ми се иска. Защо Демет, нали? Всяка година ходим. Събираш си багажа и отиваме. Добре, не прави нищо. Имаме слуги, става ли? Защо се ядосваш? Ами, замислих се. Демет, скъпа, по това време на годината ние ходим там. Така е от години. Не. Има нещо те притеснява. Кажи, хайде, слушам. Хайде. Нищо, Хакан. Просто вече имаме Булут, живее при нас. Тък му свикна тук. Нова къща, нови вещи. А и децата не обичат промените. Мила, ти за шефчето ли се притесняваш? Да, Шефчето ли? Шефчето е умник. Не го мисли. Спокойно. Виж какво, ще му намерим хубава стая на вилата. Ще я напълним с играчки. Ще му купим нещо и готово. Ще свикне и там. Бъди спокойна. Ние го обичаме. Аз много го обикнах. Булут е като репетиция. Когато имаме наше дете, ще ни е по-лесно, нали? Съгласна ли си? Не мислиш ли така? да. Красавицата ми. Ела да си лягаме. Хайде, миличка. Кажете, готови ли са резултатите? Да, госпожо. Бременна сте. Да няма грешка, проверете отново. Ами, изключвам възможност за грешка в този тест. Показателите са високи, със сигурност сте бременна. Така че моите поздравления. Как е възможно? Не би трябвало... Знаете, че винаги съществува вероятност. Може да забременеете въпреки всичко. И сега съм бременна. Разбирам. Как искате да постъпите? Ще го махна. Веднага. Съпругът ви? Ние не искаме да имаме деца. Ще ви помоля да ми запазите час, ако е възможно, за днес. Днес ще ходя на конференция. Ще ви дам час за утре. Добре, устройваме. Добре, както желаете, обадете се на секретарката ми. Има процедури преди операцията. Тя ще ви уведоми. Ясно? Благодаря ви. За нищо. Приятен ден. Имам още една молба. Да, кажете. Нека да си остане между нас. Разбира се. Благодаря. Добро утро! Добро да е. Фатош, чудя се, не те попитах, но ако не беше ти, Алия какво щеше да каже? Скъпа, много си наивна. А колите ще те изядат с този мил характер? Фатош, попитахте нещо. Какво мислиш, че щеше да каже? За вас на зла. На зла обича Ферит, Ферит обича на зла. Знай и помни. Така ли? И защо Алия мисли така? Трябва да попитаме теб и любимия ти Ферит. Постоянно отричате. До кога ще продължавате, не знам. Фатош, ще ти кажа нещо. Звучи обещаващо. Да, на зла, слушам те. Ти ми изяде сладоледа, нали? С нощи станах да хапна, но нямаше сладолед. Хайде, признай си. Ние с Ферит се целунахме. Така, не сън ли? Не, в градината. Онази вечер двамата се целунахме. Фатош, що за човек си ти? Какво има? Какво направих? Нищо, не беше нарочно. Просто си такъв. Ти си истински. Много естествен. Сериозен с големите
Дете с децата, береш домати и навсякъде се вписваш идеално. Малко са тези хора. Истински човек. Такива са рядкост. Боже, аз всичко ти разказвам. Ти защо премълчаваш така? Кажи. Не го крия, Фатош. Само изчаках малко. Не го криела. Ако пак се целунете, веднага ще ми кажеш. Фатош! Хубаво ли беше? Било е невероятно, нали? Нищо не казвам, ти така реши. Все едно гледам филм. В главните роли Ромео Ферит и Жулиета на зла. Какъв ли ще е финалът? Ще ти кажа, Фатош. Ромео заминава на пътешествие с любимата си, а Жулиета си реже пръста с кухненския нож. Тъжен край. Това е. Достоверно, нали? И защо си такъв песимист? Не съм песимист, а реалист. Нямам шанс с господин Ферит. Заради постъпката на Асуман ли? Защо не се отречеш от нея? Може да помогне. Трябва да се откажа от Ферит. Ще се постарая. Ето... Вече признаваш, че имаш чувства. Целувката е свършила работа. Не знам, Фатош. Объркана съм. Не знам как да постъпя с него. Назла, след целувката какво стана? Не говорихте ли? Правя се, че не помня. А той се опитва да ми припомни. Става все по-интересно. Притискаме. Иска да поговорим, а аз бягам. Тук е твоята роля, Фатош. Днес ще дойдеш с мен. Така няма да може да говорим. Ще съм третото колело. Ти си хартия за печене. Предпазваш от загаряне. Да знаеш, Назла, господин Ферит все някога ще проведе този разговор. Тогава какво ще правиш, корабийки? Ти помисли, аз ще се облека. Не се отделя от мен. Добре. Като във филм за супергерой сме, Назла. Фатош, моля те, никакви геройства днес. Бъди сериозна. Добре. Добро утро. Добро утро. Днес дойдохме с Фатош. Тя ще ми помага, така ще научи нещо. Нали, Фатош? Да, нали не се реализирам. Реших да хвана нов занаят. Готварството ще е новото ми поприще. Да. Днес ще работим заедно, рамо до рамо, като сестри. Добре, лека работа, излизам. Назла? Ти сигурна ли си, че Ферит постоянно те преследва? Боже, не изглеждаше така. Какво разбираш ти? Дори не ни обърна внимание. Плаче в колата. Няма да се извинявам, че още те обичам и не мога да те забравя. Не ме моли. Аля, стига вече. Спри. 100 пъти те молих да спреш. Колко пъти да ти обясня, че нямам чувства към теб? Не виждаш ли? Аз обичам Назла. Само тя е в сърцето ми. Мисля за нея. Пиша песни за нея. Но тя не те обича. Какво? Тя не те обича. Не виждаш ли колко е влюбена в Ферит?
Не е вярно, измисляш си. Това е истината. И ти го знаеш, но играеш театър. Алия, върви си. Назла те обича като приятел. Махай се от тук! Един ден много ще страдаш заради тази любов. Само аз ще бъда до теб. Но като приятел. Алия. Ние не сме приятели. Дали заради теб или заради мен, няма значение. Не се получава. Вече сме единствено колеги. Това е. Алия. Добре ли си? Скарахте ли се? Вече не сме дори приятели. Той обича друга. Пише песни за нея. За кого? Попитай Денис. Нова песен? Кога дойде? Срещнах Алия, беше разстроена. Скарали сте се? Ами да. Ти защо си тук? Притесних се за теб. Добре ли си? Да. Искаш ли кафе? Може. Хващаш ме след скандал. Много извинявай. Така ли? Композираш ли? Звучеше като нещо ново. Да, от седмица работя върху една мелодия. Получил си вдъхновение? Да, може да се каже. Назла. Не бива да му казваш. И защо? Няма да бягам цял живот. Не трябва да му казваш на зла. Трябва. Не знам, или. Няма трета опция. По-добре е да избягвам разговора. Това е най-разумното. Аз ще вървя. Отивам в бара. Днес съм дневна. А утре нощна. Добре, като свърша, ще дойда. Добре. Но ако продължаваш с тази скорост, няма да е скоро, да знаеш. Добре, мила, спокойно. Ще приключа. Не се притеснявай, нали? Благодаря ти. Не биваше да се карате така. Опитах.
Ти си свидетел. Но с тази постъпка чашата преля. Алия не е на това мнение. Вече ще е различно. Знам, че я нараних. Да, бях жесток, наясно съм. Но тя не ми остави избор. И двамата ще продължим напред. И на къде ще продължиш? По пътя на вдъхновението. Имам предположение, но не знам. За кого е песента? Нека е изненада. А и още не е готова. Текстът не е довършен. Като приключа, ще ви я представя. Обяснение в любов. Денис, виж, ти си ми като брат. Не искам да страдаш. Каквото и да решиш, първо помисли, прецени нещата. Не действай твърде импулсивно. Съветваш ме да не бързам? Знам какво правя. Любовта е красиво чувство. Този път ще има и щастлив край. Любовта винаги печели. Още едно кафе? Не, Енгин ме чака, ще вървя. Денис, радвам се, че отново композираш. Но как ще го комбинираш с бара? Бизнесът не е нещо просто. Ти си творец. Така че... Уважавам мнението ти, но този път не искам ничии съвети. Ще действам така, както аз преценя. Както решиш. Винаги съм готов да помогна. До скоро. Чао. Ролите озвучиха артистите Йорданка Илова, Лина Златева, Ася Братанова, Стефан Сърчаджиев Съра, Владимир Колев, Димитър Иванчев. Преводач Радослава Ненкова. Тон режисьор Лазар Йончев. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев.